Здравейте от мен, Петър Петров, специализиран GSM сервис град Варна и магазин по мобилен град Варна. Накратко да покажа една интересна функция, която повечето съвременни телефони имат и от по-висок клас. И е доста полезна, най-вероятно сте запознати с нея. Това е бежичното зареждане. Може да заредите друг телефон или в случая, както сега ще поставя, да заредя моят часовник. Телефонът е с Android, отивате в настройки и най-бързия начин е ето тук да напишете примерно както аз съм писал, ето за зареждане. Така, ето бързо зареждане, само да го напиша. Или не, извинявам се, безжично ще е най-добрия вариант, ето го. Безжично и обратно зареждане, отивате на функцията, включвате безжично обратно зареждане. Ето, вече е активирана. И разбира се, обръщате телефона с гърба нагоре и поставите желаният от вас аксесуар, който искате да заредите. В случая моят смарт часовник, тъй като малко съм позабравил да го заредя. И виждате, че вече зарежда. Доста е функционална тази функция, а е много полезна по време на път или когато нямате в случая зарядно за допълнителния ви аксесуар, както аз нямам в момента в офиса си за часовника. Колкото и странно да звучи, магазин за мобилни телефони, нямам зарядно за часовника си. И на най-добрите се случва. Благодаря ви за вниманието. Ако имате всякакви въпроси, свързани с функциите на вашия телефон, разбира се, ако съм запознат с тях, ще ви помогне и ще ви съдействам.